Нова онлайн измама, този път от името на Български пощи, и киберпрестъпниците изпращат мейли за сгрешени адреси на несъществуващи пратки. От заблудените получатели се искат да платят такса за коригиране на адреса и да предоставят личните си данни. За схемата и последствията Виктория Бояджиева и операторът Севделин Шиликаров. Фишинг, или преведено буквално на български, риболов. Рибите са потребители като Соня Сергеева, а кукичката е доверието към една от най-старите институции. Получих имейл, че имам да си взимам някаква пратка от Български пощи. Уви, за да си я вземе, Соня е любезно подканена да плати допълнителна такса. Минимална. Обаче аз реших, че има нещо, което не е редно, тъй като аз нищо не бях поръчвала оттам. И решава да пише до Български пощи, за да получи повече информация. И съответно те ми върнаха, че това са измами и няма смисъл, нали, да се разхождам. Другото, което направих, в самия сайт влязох, за да проверя номера на поръчката, дали наистина съществува такава, но нямаше такова нещо. Соня никак не е единствената получила такъв имейл и сигнализирала до Български пощи. Самият главен изпълнителен директор на институцията е сред атакуваните. Десетки са случаите, като, нали, са се съобщавали за подобен род измами. Включително на нашите официални мейли сме получавали подобни фишинг съобщения. Последната година и половина имаме доста така сериозен интерес да се ползва нашето име за различни измами. Измамниците използват всички канали. Мейл, SMS, чат. Сумите обикновено не са много големи. Едната от сумите беше около 4 евро. Така че да не буди подозрение, а и ощетените да решат, че не си струва да сигнализират в полицията. Но и от Български пощи изрично подчертават, че те не искат подобни такси. Всички пратки, които пристигат към тях, са предварително платени, тъй като те се плащат в точката на подаване, а не в точката на получаване. Единствено се налага плащане, когато пратката се обмитява. Но не и по банков път. Също така не събират лични данни по електронен път или по телефона. Все пак това е българска институция, една от най-ползваните и известни преди много години. И всеки си казва, ми защо да не дам там 2,50, не е нищо, кой знае какво няма да се случи, обаче с дребни суми явно измамниците работят по този начин и мамят хората така. Освен това, киберпрестъпниците използват логото на Български пощи. За специалисти като Мирослав Стефанов, тази измама звучи като дежавю. Нищо оригинално. Изпращат се имейли не само, нали, от Български пощи, изпращат се имейли от различни държавни институции, от банки, които по същия начин слага лого хората само и само да им се доверят на тях. Но по думите му лесно можем още в първите минути да разберем дали наистина пише въпросната институция. Още когато отворим имейла, ние отваряме и виждаме кой не е подателя на дарения имейл. И много лесно с мишката, когато ховърнем върху този имейл, може да видим дали той е фалшив или е истински. Обикновено, когато е фалшив, е изпратен през някакъв софтуер или програма. След него се получава доста такива, както ги казваме, мумунджалъци и една дълга редица от така стрингове. По принцип, ако е истински, си остава само този, примерно Български пощи, .bg. Ти можеш текста да го копираш и да го песниш в Google и просто да провериш, ако това е фишинг атака, фишинг мейл. Това ще го има и някъде друга ли вече същия имейл, някой ще го бъде показал, че по този начин са го атакували. Друг съвет, който вече е изстрадан вероятно от хиляди хора, никога не кликвайте върху линковете в мейла. Но никога, нали, не препоръчваме да отговориш и да кажеш, абе аз тук, ви сте измамници, аз това, аз това, това когато съм ги правил тези работи, и така. Тъй като естествено това ще има някакви последствия. Те ще видят от който е IP-то, там ще видят физическите адреси, от нататък може да направят някаква последваща атака. Соня е атакувана от много места. Всички известни банки, които ги познавате, съм получавала имейли, даже и редовно продължавам да си ги получавам. Както и към тези същите от Български пощи продължиха с имейлите. Вероятно, нейните данни са били продадени, имейлът и вече е попаднал в редовен лист за фишинг атаки. Някои имейли преди това може да си ги купиш, не е тайна, че се продават. За 800 лева може спокойно да си купиш доста български имейла, които са от различни доставчици. Отдел киберсигурност ГДБОП.
Това е институцията, която се бори с подобен тип измами. Ето защо, за да прекъснат потока от фалшиви мейли от тяхно име, български пощи са инициирали среща с тях. А това, което те апелират, нали, че ако има ощетени, е добре тези съобщения се изпращат и към тяхната електронна страница, т.е. към официалния им сайт, за да могат съответно да бъдат изследвани и да бъдат предприемени някакви мерки. Междувременно, докато този репортаж тече, киберизмамниците вече са няколко стъпки напред. Номер е, днес изпращаме 20 000 имейла, 5 000 човека, 1000 човека, 100 човека се закачат, утре вече сме на друг сервер и така. Това става дигитално много бързо, става за минути, не за часове и по този начин бързо се губят следите, се заличават. Хитри и находчиви. Специалистът Мирослав Стефанов наскоро попаднал и на друга измама с фейсбук страницата на онлайн магазин. Снимките на продуктите и цялостния облик са били откраднати. Измамниците гледат колко хора са ти последователи, 6 000, 20 000, 100 000. И следващия момент правят аналогично фишинг на същата страница, подобна на нея. И почват да изпращат на тези хора, че са сменили адреса или имат някаква промоция точно сега, тия два дена, този един час. И вместо тази стока, която да струва 50 или 100 лева, той ще вземе за 10-20 или ако купи 2, ще вземе за още по-евтино. По същия начин стават тези измами. Събират някакви данни, събират някакви пари и след това просто изчезват. За да се появят отново, но в друга роля. Например, на болен от COVID-19, който търси на кого да завещае 1 милион евро. В социалните мрежи се появи информация именно за такава измама. Изпращат се съобщения на развален български език от фалшив профил, в които се твърди, че подателят е предприемач, който иска да изгради дом за сираци у нас. Представя се, че страда от рак на гърлото и коронавирус. Едновременно. И че не му остава много време и затова търси кой да изгради дома с неговите 2 милиона лева. Разбира се, за да получи парите, получателя трябва да даде име, адрес, банкова сметка, ЕГН и какво ли още не. Преди време се получаваше от принц, след това от хора, които бягат от войната, имат много пари. Но от вас се иска само едно нещо, да им помогнете. Играйте с чувствата на хората. Тук вече е кукичката, както се казва, че ви обещават изведнъж едни милиони потичат към вас, 1, 2, 5 милиона, а от тебе се иска просто да им съдействаш, да им помогнеш. Затова съветът на Мирослав Стефанов е не толкова професионален, колкото житейски. Трябва човек да се зададе този въпрос, тук от 7 милиарда или в България от 5-6 милиона. Точно аз не съм човека, където някой, който не познавам, изведнъж ми пише и ще ми каже, искаш тук да направя милионер за един ден. Просто трябва хората да сме предпазливи и да все пак да мислим малко. За Събуди се, Виктория Бояджиева.